похарчили нещо по... Я, да, да, малко трябва да мръднем назад, там да е на кванчо. Това е на сам. Ти е удобно. Така. Аз тук съм го направил, тук има малко група. Пръпне, не знам, че трябва да... Не знам, да не са пък губи звука от към. Започава И те барабаните, не виж, че те така не са подпремни. Да. А, това е чалга, да. Yeah.
който е, че прави големи клипове. И после не мога ги обработвам.